Baby Box, аз съм Spider-Donald 4, при мен е ВГМА е. Не. И ще продължаваме с нашето оцеляване на Blood Crowd, само дето всичко ни е ресетнато, както видяхте, нали, сервера беше резетиран и почваме всичко наново. Направо ми се разтреси. Това си стои още тука. Ами да, нещо се пъгнал, ще го изгрифам, ако може. Не може. Това си стои също още така. А, тук за смърдяна е яйца лате. Бли, тука лате всичко. А, рутен флеш. На къде ще ходим сега? Ела много надалече от тия. Ама айде! Слаймч! О, ние минаваме по стария път. Е, там имаше единия, спомниш ли си? Аре бе, топ слайм! Не мога удара! Тъпия слайм върви! А, то слайм бъгав ли е, не мога удара! Са трябва да идвам чак! Мах се от мене бе! Стой, стой! Бата, кравата си беше на това място. Ох, че ми сваля живота. Аре, умира е. О! Trying to remind me that... Ще ти щупа хитката. Slime balls. Give me slime balls. Айде, идвай натам. Колко slime balls имаш? Малко обаче тук е някакво слаймче. Ох, това е зомби. Аз имам 12. Йо! Бих някакво зомби, дет си горешат, какъв пич. Аре, ла натам. Ето го ендър чест. Омага! Ела! Това дали мога да го изгрифа? Отдолу има диаманти, виждаш ли? А, да, това е за таковане, за защитаване. Това за защитаването ли е? Това е ендър чест. Оги, вътре виждаш ли какво съм сложил? Не, естествено. Аз съм сложил кокъл. Ела натам да вземем... На къде отивам сам? Трябва ни храна. Да нам! Откъде ще си намерим та храна? Ето тук нова къща. Оба да... тара да отирам там, където откраднахме динията. Крав! Slay that bitch. Ето... Say that one more time. Но аз нищо не виждам, аз никъде не я виждам тази къща, де бяхме я таковали. Пресинца, пресинца, пресинца. Баска, ако намериш тази къща, дето имаш единия в нея. Че ми звънат. Общо влезе на отпочиваш, че ми умръзна някой да ми пише там. Say that one more time, bitch. Е, на къде е тази къща с тази диня, бе? Еми аз това се питам, бе! Аз останах без. Тук май открихме... Ти къде изчезна, бе? Ами някъде надалече. Събирай дърво, ако намериш работя си. При мен има милиони дървета. Не събери малко. Търсам една циганска къща. Ох, намери дърво, ние се оправиме. Събери храсти, виж някъде да вземеш такова. За пшеница. Шопа сигурно има диня. Ей, точно веднъж. Шопа не работи. Айди. Ще оцеляваме на зърнена диета. Заедно с Фънки. Или пък на паржоли. Откъде паржоли, мой човек? Аз имам 10 прасешки и една кравешка. Свински се казват. Да. Както ви Кептен Флей, пръснишния. Пръснишния вика той. Събирай дърво. Аз събрах 20. Окей, okay, и аз толкова. Телепорти се до мен, аз намерих пустиня. О, не искам да копам пирамида отново. Аре, тук в пясъка. Ти ходи е там да почваш къща някъде да скриеш, аз ще ходя да потърца пирамида или нещо. Такова. Аз виждам овца от тука. И то е някаква черна. Я ми дай малко храна. Ма на нас не трябва колостон, бе, човек. Ми събери, нямам ще кирка. Имам, откъде колостон, трябва роба.
Офар, някоя планина да ни е къщата. Искаш ли? Мож. Не може, ама ще бъде. I hate it, right. Оф, сега трябва да търсим пещери. А как ще открием пещери всъщност? Не, бата, се намира за първи път Майнкрафт. Нещо такова. Защо са го разнали за Бога? Добре, стига! А! Да намерим сел, да намерим моркови и картофи. Си направим пиоре. Някакъв божидар, не знам. Да, той беше останал. Кой за глупакта кръщи божидар? Който се казва божидар, Васко? Ти си... В Майнкрафт се кръщиш ли божидар? Ми да, ако се казвам божидар. Сега си кажеш Оги, Оги ли се кръстиш? Ми да, естествено, има логика. Еми, що не си се кръсти Оги? Защото е боцко. Ама ако съм някакъв идиот, естествено, че се кръста. Намерих джунгъл. Намерил си ти. А кол откри. Кол малко лекичко ни трябва, кол. Ти ли ме пращаш? Чакай, стой! Не приемай. Да, аз ти пращам, намерих крави много. Май ти си една пачавра. Взема ли колко бинс? Да, естествено. Изми малко такова. Сега ще какво имам пред. Джунгъл Уолт. Да, си направим ферма за коко бинс, не знам що. Да си правим кукис. Кукис. Аз ще гледам за някоя пещера. Хубавка. Така. Охо, равин! Охо, шугъркейнс! Нещо... О, пещера! Не равина, пещера. Упари! Има и торч вътре! Някой бил вътре! Изгнавници! Ре, кой ще бъде в някаква изоставана пещера? И не остава и едно коло нещастника. Стоп, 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 стоп! Торча. Вземи то торч. Вземи то торч. Ей, бягай с торчовете. Тук съм. Добре, къде е торч? Няма никакъв кол тука. Някой е бил тука. I don't know, stupid oak. Намери някоя хубава пещера. Ако искаш да живеем в джунглата. Пещера искам откриеш, не джунгла. Са някакви тъпи оцелоти да ни дразнат, да ни тровят живота. Това ли искаш? Я? Yeah. Няма я. Ние да ги убиваме! Да, уби един оцелот, бати, те признавам. Убила съм три. Не знам, обаче аз нямам никаква храна, не мога намеря нито една пещера. Не знам, обаче ама аз съм фуз храна. Не знам, бата, обаче. Откри някаква пещера, ако може. Ими не мога! Циганин! Тъпи пигита! Не мога да го удара, тъпи циганче. Аре, умря ли? Я някаква къща. Слушай, видим кой се опитва да ме разиграва. Какво бе? Доста интересна къщичка открих. Която дори не е защитена. А, не е защитена е. Опа, бързи да искам. Открих къща. Аре, приемай! Чакай малко. Аре, дай пшеница, бе. Знаеш как да вземеш пшеница? Сега ще покажа един бък. Не, аз имам пшеница с мен, айде, стои го. Може да си взем семена. Чакай. Добре, на всяка трета крачка има къща от луден панкове.
Опа! А, тук има и картофи. Ела пустиня. Ох, каква голяма пустиня. Аз му намахках цялата градина от картофи. Но сега не. Бате, на всяка трета крачка някой се стрел къща от луда. Добре, от картофи има картофи, па няма тъпи. Дини. Не дини. Той открил някоя селце. Моркови. Значи не открил селце. О, бати грамадната пустиня. Претърсиха цялата, знаеш, че няма нищо. Има ендермен. Става тъмно. Аз съм пустиня. О, ужас. Събрах 27 жито и 48 картоф. Ах. Приемай, че се забутах някъде, аз не знам къде. О, чакай, стой, не приемай! Ела тук, кой се е скрил тук? Да фуя? Пати фейла, брат. Това просто... Рави си застава на мина. И много кол. Сега някакви къщички вътре има, в едната има лава, в другата има вода. Бати якото. Аз па намерих и застава на пещера с много кол вътре. Добре, давай приемай. Не сега. И къде е тоя кол? И застава на пещера, видях там. О, фак! Ааа, нямам торчове! О, хедшот, брат! Мри, бе! You don't have permission to do that, ли? И ми взе торча! Бати нещастната работа. О, айрон! What the fuck, това зомби, защо има лице на вилиджър? Мишата силно е инфектнал вилиджър. Бате! Махи са тука, бе! Фак! Забутах се! Добре, защото тук всичко е... Цялата равина е такована. Виждам ужасно много айрон, ама не мога го взема. You don't have permission to do that. Я приеми, че... Тук има ужасно много айрон. Ма не мога го взема. Защото you don't have permission to do that. Тук някой минава всичко в коблстон. Някой е бил тук. И не е било много приятно. Не е било много приятно. Нищо не открива. Охо! Аз нямам почти никакво такова. Трябва да се наям. Открих релси. Нямам никакви торчове, what the fuck? О! Айран! Това зомби има ли сте на вилиджър? Омага, тук е имало дънджен май. Не ми пука, но аз съм на две сърца и намерих лапис газули. Бата, тук се едно е минало Херобрайн. Трябва да дойдеш да видиш. Намерих хлапи с газули. Бата, тук или е имало... Злато! Okay.